Той може да бъде тъжен, може да бъде усмихнат, може да бъде нещастен, щастлив. Това е снимката на майка ми и на баща ми. Една снимка, когато съм се снимала в хора на гимназията в Кубрат, свиреща на акордеон. Някога имам желание да си купя акордеон и да си свира, но все още нямам време за това. Може би живот и здраве, ако остарее, съвсем, тогава вече ще си купя акордеон да се забавлява. Тази снимка е също в Кубрат от гимназията. И тази съм в оркестъра, свира на акордеон, на предна линия. Тази е във Варна. Завършила съм медицински техникум за медицински сестри. И разбира се, между другото, спортувах. И това е спортната ни група. И аз съм между тези спортисти. А това е нашият курс от медицинския техникум. Една зимна снимка, много приятна. И накрая една снимка, която ми подариха много скоро. На тази снимка сме снимани. Аз съм била доста малка, но това е било 55-та година и снимката ми е дадена от Илия Коцев, който тук пише на 18 години гимнастик. Или с ония. Правя го само тогава, когато е необходимо и ако личността заслужава. Просто го правя за историята. Например, една от такава снимка беше с царицата майка, когато при нейното посещение в България съм се снимала заедно и с княгиня Мария Луиза. Има много снимки с приятели, приятелки. Виждам една снимка с Лея Иванова. Радвам се, че притежавам тази снимка. С Васил Найденов. Намирам, че тази снимка е много, много сладка. Емил Димитров по време на моята промоция на касетата "Готови ли сте за любов", компакт диска, с Петя Вучков по време на работа, също на промоцията. Една много смешна снимка с Недялко Йорданов в неговото студио, фотостудио в Бургас. С Радой Ралин след един спектакъл, в който той участваше. И отново се връщам на моята промоция "Готови ли сте за любов". Това са снимки с Чочо Владовски, когато ми поднася своите цветя.